Навітуша в пазухите нежні облак переноштува, сутру то й стигне сив лазура. І далеч отплува, стой, вернися, скитник, то не знає. Вітуша те чака, і по тебе не
Изчезни от тук веднага! Добре, моля ли да върнем да... Няма да го върнете, изчезнете! Може ли нормално да си Вчера говорих ли нормално с вас? Не сме си говорили. Говорих ли вчера нормално с вас? Господи, говорих ли? Може да ми кажете нормално да дойдете и не. Не с такъв тон. Така ли? Така ли, господине? Да. Вчера говорих ли с вас? Мъжът ми говори ли с вас? Не сте говорили. Изчезайте! Не ми казвай, че не съм... От старо се полюшка, парам-бам-бам, държи ги вятър на мушка, парам-бам-бам, падат на асфалта люшнен, парам-бам-бам, и от студ на кучени се ушкат, парам-бам-бири. Замиришели на печени чушки, пейзажа гази с мокри обуща и бързаме да ги събуем къщи, а лятото е само на ушки. Замиришели на печени чушки, пейзажа гази с мокри обуща и бързаме да ги събуем къщи.
често, за щастие сякаш при теб няма място. Задава се само, но бързо отлива.